Ай, Петро, може да го скочиш. Добре, айде. Защо аз съм? Чакай, научи да скоча. Айде. И опет удари петом. Прекини, Сашка, мора твоя да игра, не може да радиш. Мора исто, мора да вежба, ти можеш да вежба, си вежба, брат, ни прожи и научи. Да, само да мен избавиш да ми играла. Ти в принципу трябва да будеш в средини.